Здравей, Любов. Как си? Добре? Радвам се за теб. Аз ли? Аз ще бъда добре. Ще ми коства милион удишвания, за да не заплача. Но ще дишам. Знаеш ли? Усещал ли си някога да лежиш в леглото си и изведнъж се нападаш? Аз падам. Но не в леглото си, а в сърцето си. То се разпилява, то се разпада на малки съставни частици. И след това се чупи и разпилява. Надявам се да го събера, Любов. Да знам, че ще го събера. Но тогава ще боли. Зверски ще боли. Ще искам да спра болката. Но болка като тази няма лек. Ще излизам, Любов. Ще ти търси заместители. Навсякъде и във всичко. Ще се опитам да запълна празнотата ти с други. Ще им позволя да ме целуват, Любов. Да ме прегръщат. Ще ги влюбя в себе си. Ще им дам всичко това, което съм искала да дам на теб. И ще си тръгна. Защото тези мъже, мило, няма да си ти. Обещавам си да те преживея. Обещавам си да дам всичко от себе си. За да те забравя. Ще забравя как съм те обичала, как съм те гледала в очите и съм виждала щастието си там. Ще забравя сигурността, която усещах в прегръдките ти. Ще забравя, че не искам да те пускам никога. Ще забравя уюта, ще забравя усмивката си, ще забравя нетърпението, когато знаеш, че ще се срещнем. Ще забравя, че те искаш живота си. Ще забравя да повярвах ти, че искаш да си с мен и само с мен. Повярвах ти, че съм единствена. Имаш голямо сърце, Любов. Не бях достатъчна, за да го запълня. Не ме е срам да ти кажа, че все още тръпката в мен е силна. Не ме е срам да ти кажа, че винаги ще е така. Не съм забравила за повечето, което ти ми даде. За повечето, което аз ти дадох. Винаги съм ти го казвала и през всичкото това време знаех, че това между нас ще приключи с трясък. Силен, тътен. Както след атомна бомба. Уж бях подготвена, уж бях силна. А сега съм слаба. Дори след изминалите дни, откакто вече сме разделени, аз още мисля за теб. Ще ми липсваш. И винаги ще ми липсваш. И въпреки, че искам да ти пожелая да усетиш всичко това, което аз изпитвам сега, но в пъти повече, няма да го направя. Пожелавам ти да бъдеш щастлив. Въпреки болката, която му причини. Аз ще бъда след песните, след виното, след безсънните нощи, след болката. Не ме забрави. Имахме най-красивата история.
дори и кратка, но с грозен край на предателство от теб. Бъди щастлив.